Какво ста, хора? And we're the champ! Аз съм Супермен, а това е Иво. Аз съм Люк БГ. Ти си Иво. Не, аз съм Люк БГ. Ти си Иво. Люк БГ. При нас е топло, но все едно ще вали, но няма да вали. То е топло, ама ще бъде и по-топло, ама какво се прави? Окей. Ще бъде 36 градуса, но в България ще бъде 45. То защо окей? Павел Колев и Ицака, които казват, че ще предне резултата. Скоро очаквайте пародия на песента Павел Колев и Ицака. Павел Колев и Бицака, пъти каза, че ще пръднат през ретата. За пари времето си харча. Живота е пикня. Да крие в себе си. Свинята. Окей, сега искам да взема пари и после отиваме си купим Red Bull. Ицака дегето ме може да рапва без ноти без тон. Се цепка му пъта по няколко пъти няма. Ема 100, бирги 2 на 0, овер, штока 3 на 2. Нема нужда от бегбатов, злата ни Погба. О, играчи по-голям, само Лугога. Не всички цветове ги знам за разлика от Чарлита. Не в синьо си оливал, бял, зелено, червено, кафява. Каргам гол от всякъде тъч, дуспа, дясно и ляво. Ей! И така, хора, сега ще ходим към Едека да си вземем нещо да пием. Максу! Това си пеля! Ега ти курава! Ме беше сгадил! Как ти изрита топката? Добре, хора, сега ще ходим В момента не видяхте, но един дядка изрита топката на Иво Люк БГ. и му мина пред Иво. Люк БГ. Така ми е канала! Защо си казваш Любо БГ, като си Люк. Люк БГ. Виж ми мускулите. Люко БГ, мадафък. Люк стър БГ. Както винаги знаете, канала му няма да е в описанието. Бам се мога да видя. Нати! Не, няма да е в описанието. Не знам, не, няма. Окей. Твои играчки по-голям само от баба Колев. Отиваме в Гледай са кофи! Отиваме в Едек. Бате, ме си ме да виж как е прави. Много си зле. Дай ти покажа как спай. Дай малко. Не, ми трябва. Да я взема такова. На, снимай ме. Виж как прави. Глей. Така, брат. Колко си Не така, че е. Батка, брат. Така. И кучешко зърно. И яй. И после така. И така, дами и господа, той ще дам магазина и направо. Ой, вземи топката. This is my video. No! Така! Вижте колко е хубаво. Прав си. Аз ще си купя кола. Но! Кенче. Но! Да. Но! Да. Аз имам само... Те са по 90 цента. Ще намериш ли някакви други пари? Нямам горе нещо. Някакви други пари имаш ли? В другата къща. Те стоят по 59 цента. Няма да ни стигнат, защото 50. Аз имам 1 евро. 20 сега. И 90. Значи... Значи 50 и 50. 59 плюс 59 е евро и 18. Значи 50 и 50, 1 евро.
и 9, 9 и 9, 18. 1 и 18. Евро и 18. Ой, играчи, остава са по-голяма от баба Колев. Защо баба Колев? И ще 20 яйца. Ой, играчи, Космодина Пикоч. Ще бъде съседко. Ой, играчи, остава по-голям само от баба Колев. Отде да затворим Всички шибаняци ги знам за разлика от Чарлит, а дет синьо си е воливало. Бял, зелено, червена, кафява. Вкарвам го от всякъде. Няма да ни трябва топката, мисляме вече. Ой, играчи, по-голям само от бабата ми. Всички цветове ги знам. За разлика от Любогани. Чаличане си, бен олива, баба е да съсед. Чарли Чанев. Ей, виж колко имам. Искаш едно? Не. Чакай, бе, брат! Колко мангизи имаш? Остопа. Тук имаш някакви центове. Мех се, бе! Мех си. Ти нямаш едно евро даже. Това къде са ми парите? Къде са ми парите? Къде са ми парите? Къде са ми парите? Парите. Ми пак от духа нямам и пари. Тук има ли нещо? Так, дрехи. Бата не бара и там има дрехи! Аз съм дрехи. Да, бара с пашка. Сулпе. Трябва да света малко, защото нищичко не виждам. Не тази лампа. И без това. Тази тук.